бях на 7 годинки, когато за първи път видях ето този ринг. Тогава бях прекалено малък, за да си имам на представа за какво се борят тези двама претенденти, но те бързо ми привлякоха вниманието си с тяхните бляскави движения. Помня, че гледах само един матч и шоуто приключи. Но нямах търпение другата седмица да си пусна същия канал малко по-рано, за да мога да фана цялото шоу. Направих го и тогава започна любовта ми към този глупав, но и все така красив спорт, наречен на български кетч. Страхотни новини! Това видео е спонсорирано от Speedy. Изпращането и получаването на пратки никога не е било толкова лесно, както с удобните автомати на Speedy. С тях можете да получите или изпратите пратките си ефтино, бързо, само за няколко минути. Без чакане на опашки и отгоре на всичко работят всеки ден от седмицата. Благодарение на Speedy, пратките ви ще бъдат доставени бързо и изгодно. Да, хора, в това видео ще си говорим за този шантъл спорт, но при това Георги казва, че палеца нагоре дава хляб. А знаете колко важен е хляба? Така че дайте палец нагоре, подкрепете това видео и долу в коментарите може да ми кажете какво да дава палец нагоре за следващото видео. Целта в това видео не е да те направя фен на кетча, ами всъщност просто ще ти помогна да разбереш защо толкова много хора са. Нека направо да пусна микрофона, казвайки ви, че кетча е сцениран. Кетча е фейк! Точка по въпроса. Край на видеото. Не край на видеото. Няма какво да се питате повече. Ако все още се питате в 2022 това. Да, това е спорт, в който опонентите влизат, знаеки резултата от матча. Тези двамата имат ужесточена връжда, но не и зад кулисите. Тези двамата не се бият наистина. Грубаря всъщност е само образ, игран от Марк Уилям Калуей, и повярвайте ми, Марк извън кетча не може да се телепортира. Този всъщност не е луд в главата, а е доста кадърно мислещ човек. Тези двамата са братя, но само по сценария на федерацията, за която работят. От това дори не го заболя. Това дори не го усети. Това пък само го погаделичка. Е, добре, да, вече почвам да се лигавя. Болката всъщност е истинска, но след като истинска, защо си го причиняват? Резултатът е сцениран и без това не могат ли да се направят най-обикновените хватки и просто матча да свърши и да имаме победител? Защо се нараняват така? Ами, заради феновете! Какъв е смисъл да имаш 2-3 удара, он е да бъде нокаутиран за буквално няма една минута, да бъде туширан и да имаме победител? Вау! Тръпка. Правят тези дълги мачове, правят тези брутални хватки и брутални спотове, не за да могат да победят опонента си, наранявайки го повече, ами всъщност за наше удоволствие. Май ние сме луите в главата. Представете си го като един филм. Точно както филмите се опитват да разкажат една измислена история, така е и в кетча. Само че те трябва да разкажат цялата история, наранявайки тялото си. Но ние като хора се кефим на това. Кефим се един да наранява другия. Кефим се един да побеждава другия по нереален начин. Понякога се случва в UFC, но винаги се случва в кетча. Много хора си казват, ако искам да гледам истински бой, направо ще си пусна UFC. Но много хора не виждат разликата, че в UFC целта им е да постигнат резултат. Докато при кетчистите целта им е да постигнат добра история и да ни разкажат на нас, феновете, по добре презентиран начин, както те си знаят най-добре. История, която да ни инвестира и да ни накара да се чудим какво ще стане сега и да се върнем следващата седмица и да продължим да гледаме тази история и последващата и последващата. Тези истории някой път продължават с години наред. И това всъщност не трябваше да го сравнявам с филм. Това трябваше да го сравня с един сериал. Сериал, който е някак си безкраен. Защото имаме нови лица с нови герои всеки месец, нови истории всеки месец, нов турнир всеки месец и не като другите шоута, в които ви предлагат всеки месец да има телевизионно шоу, ами кетча ви предлага два пъти в седмицата телевизионно шоу, в зависимост от федерацията. Тук конкретно говорим за Световната федерация по кетч, защото предполагам не я знаете най-много. Да, федерацията, който беше на ето този дядка, но вече е на играта Triple H, което е супер готино и всъщност това малко ме върна да гледам кетча, защото личи си как имаме шеф, който го интересуват историите, интересува го кетча и много се радвам да мога да се върна отново това да правя кетч контент. Правя го за главния канал в мета, но повярвайте ми, завръщам се в BG Mania кетч канала ми, за който канал може да се абонирате, там също така ще видите едно много специално видео за мен. Буквално последното видео, което съм качил. Тук се повтарям, но всичко, което трябва да разберете е, че тук кетча главно иска да ни предостави една интересна история. История между добър и лош, история между психопат и гигант, дори история между две джуджета, не се шегувам, история между най-добри приятели, дори между двама братя.
Добре, с тия съм ви казвал колко е важна историята в този спорт. Ами, всъщност да ви дам един много интересен пример. Един от любимите ми примери, ако се говори за кетч история, не извън ринга, а вътре в него, разказан точно както ние кетч феновете обичаме. Защото да, може да си разкажеш историята с промота, говорейки на микрофона, с тези уникални едитнати промо пакети, но друго е да го разкажеш биейки се на този ринг. Точно както направиха Роди Пайпер и Бред Харт на Кетчмания 8. Тогава Роди беше шампиона и много обичан от феновете, а Бред беше новата млада звезда. Слушайте сега това. През първата част на двубоя Пайпер не можа да направи и една хватка на Бред. И той, както и феновете, осъзнават, че този Бред е талантлив младо, който е готов да се докаже срещу шампиона. Но Пайпер не е готов да се откаже след всичко постигнато и променя тактиката си, играйки мръсно и нападайки Бред по възможно най-неспортсменски начин. Прави хватки не по неговия си стил, по-мръсни хватки за неговия репертуар и доминира Бред Харт. Доминира го докато е на земята, бие го. Бред обаче е талантлив и успява да се съвземе и отново взема мача по негови ръце. Пайпер дори да играе мръсно, не може да се опълчи на техническите умения на Бред. Тогава идва и последната му тактика обаче. Тактика, която показва, че той е ветеран и е преминал през толкова много в този ринг, че да знае как, независимо какво, той да спечели мача. Успява да нокаутира рефера и без рефер е готов да използва железният звънец, за да нокаутира Бред. Това нормално е забранено, но той нарочно поваля съдята, за да може това да остане неразбрано от него и да вземе победата. Той е готов да измами и да удари Бред със звънеца, но започва да осъзнава какво прави. Започва да се оглежда и вижда как хората го освиркват. Тези същите хора, които нямаха търпение той да се покаже, тези хора, които го посрещнаха с овации, за които той означаваше много, вече са се обърнали срещу него и истински показват омразата си. Там, дами и господа, Пайпер не можеше да повярва какво е направил и сам самичък оставя звънеца и започва да играе честно срещу опонента си, макар и да знае, че няма шанс, като Бред Харт след това го побеждава и става новият шампион. Титла, която лично Роди Пайпер му връзва около кръста и така дава шанс на следващата генерация да проблести. Това е една брилянтно изиграна история, която не само вдига адреналина и има огромен залог, но и емоционално удря феновете в сърцата. Такава емоция, че да запомнят този матч години наред. Ето това е кетча. Една емоция. И след близо 20 години да съм фен на това изкуство, аз имах шанса да изживея тази емоция. Точно така, говоря за Clash at the Castle, който се проведи в Европа, Principality Stadium, който се намира в Кардиф, столицата на Уелс. Отвори ми се възможност, която не можех да си позволя, но благодаря на моят приятел Милен, който му викам покера, защото играе покер и е много добър да играе покер. Беше толкова ангажиран, че си е купил билетите и не успя да отиде на този турнир в Европа, който всъщност, ако се замислиш, е толкова голям, защото нямало е подобно кетч събитие от 30 години. И те се завръщат в Европа, голямо е, той си е купил билети, но всъщност има ангажименти и не може да отиде. Свърза се с мене и ми казва: Коби, искаш ли билетите наевтино? Защото няма смисъл да изгоряват. По-добре да ти ги дам, билетите струваха 1000 лева. Той ми ги дари за 350. Пак не е евтино като за билети, но естествено 1000 лева не може да си позволя, като се замисля с всичко, което трябва всъщност да друго да изчислявам, като пътуване, храна и така нататък. 1000 лева не са малко пари за мен. И той да ми ги даде за 350 лева и аз да успея да изживея нещо подобно, защото той всъщност друг път е изживявал, той е ходил на други кетч събития, но аз не съм и това беше първото ми и той знае, и той много добре знае и наистина много благодаря, че направи този жест за мене. Стадионът изглеждаше огромен, естествено трябва да бъде огромен за такова огромно кетч събитие, имаше повече от 60 000 в залата. Влизайки, виждайки отворената арена, виждайки ринга по средата, хора настръхнах. И всъщност билетите не трябва да са чак толкова скъпи, 1000 лева, но бяха толкова скъпи, защото ние бяхме на супер яките места. Тези кадри, които ви показвам в момента, дори не показват всъщност наистина колко близо бяхме на живо. Гледайки тези кадри, сам самичък си казвам: какво? Ние не бяхме толкова далеч, бяхме доста близо. Буквално скивайте, острието излиза и съм до него. Буквално се видях по телевизията. И смисъл, не съм се видял на живо по телевизията, после се изтеглих турнира, за да видя дали изобщо се виждам. И се виждам до острието. Естествено, острието ни дойде при нас. Това беше бас тръпката. Толкова много чакаме, смисъл, бяхме толкова близо отстрани, за да мога да гледаме кечистите, ако дойдат към нас, но никой не идваше към нас. Но
Аз, тъй като съм огромен кетч фен, Рей Мистерио или поне острието да дойдат отстрани да се изкефят с феновете, защото това е техния ентранс. Те иззад по този начин кефят се с феновете и си казах добре. След като свърши мача на Лив Морган и Шейна Бейзлър, веднага сме там. Буквално видях завършата хватка на Лив Морган и си казах добре, тръгваме, отиваме, защото те ще дойдат. И в кадъра, когато Рей Мистерио излиза, ни дойде към нас. Бях доста разочарован, между другото, днес не бях разочарован, но след като острието излезе, си казах, щом Рей Мистерио и сина му, нали, ни дойдоха към феновете отстрани, защо Едж да дойде, но всъщност видях камерджията, че стои до нас и си казах, оу, шит, острията идва като точно така, дойде към нас и нямах си никаква представа дали камерджията ни фаща нас, дали изобщо съм по телевизията, изобщо не ме интересуваше това, просто как да дам пет на острието да дойде, да ми се изкефи, но той отиде да се изкефи при другите и всъщност успях само да го фана поне за влога, който влог между другото ще излезе в BG Mania, който би трябвало всъщност да е излязал там, така че отидете и ако искате да видите целият експириенс, всичките мачове, емоцията като цяло от този турнир, отидете, гледайте го това видео, доста по-малко говоря и повече ви показвам от турнира. И докато сте там и също се кефите на кетч контент, защо да не му дадете шанс на канала, абонирайте се за него и ви обещавам, че ще направя всичко възможно да съм редовен и там. След този матч, в който участваше Острието и Рей Мистерио, днес тръпката беше уникална, но за мен тръпката беше, когато видях любимият си в момента кечист, който се кече, естествено за всички времена, ако се питате, любимия ми кечист е Крис Джерико. Трите хикса, Рей Мистерио, нали, острието е там. Но обзето Крис Джерико ми е на първо място, него не успя да го видя нито трите хикса, поне видях Рей Мистерио, острието, но един кечист, който в момента на му се кефе, активен кечист, Сет Ролинс. Нямах търпение за неговия матч. Знаех си, че неговия матч ще бъде един от най-добрите и за мен беше технически в ринга най-добрия матч. Сет Ролинс срещу Мат Ридъл. Уникален матч. Уникален матч и много хора всъщност подценяват и Мат Ридъл в ринга. Знаем, че той е един такъв странен герой, бро, нали, малко такъв по-наркомански герой, но всъщност той е много добър на ринга. И когато го стоиш на ринга с Сет Ролинс, и двамата са уникални и направиха уникален матч, какъв завършек и като цяло какъв цялостен матч, 10 от 10. Поне на живо да го гледам, наистина супер много ме изкефи, емоцията беше истинска. Феновете не спряха да се кефят на Сет Ролинс, макар и той да играе злодея. Феновете просто не се спираха да го подкрепят. И между другото видях Сет Ролинс толкова отблизо, дори по едно време погледна към камерата. Не се шегувам, погледна към камерата. Естествено, няма си на представа, че аз съм там или че гледа към моята камера, сигурно просто погледна на, нали, нататъка. И след това беше мейн евента. Роман Рейнс срещу Дрю Макинтайр. Хората обожават Дрю Макинтайр. Особено защото турнира беше в Кардиф, United Kingdom, а Дрю Макинтайр е от Шотландия, United Kingdom. Не е точно родния му град, но естествено Дрю Макинтайр от Европа, от United Kingdom е, така че долу-горе се брои и феновете просто бяха луди това Дрю Макинтайр да спечели, скандираха за Дрю постоянно, казваха на Роман Рейнс, кой си ти, дори по едно време имаше чантове като Fuck you Roman, да, това се случва понякога на някои турнири, особено когато се намират в Обединеното кралство. Тези турнири феновете изобщо не щадят, псуват си на чантове, не знам дали това по телевизията се чу, но да, крещяха Fuck you Roman, което беше доста интересно. За мейн евента феновете наистина не се спряха. Не се спряха, човек, постоянно скандираха. Имаше само един тих матч, той беше между Шейна Бейзлър и Лив Морган. Всичките други матчове феновете се кефиха, на Сет Ролинс и Мат Ридъл супер много се кефиха, но на мейн евента Роман Рейнс и Дрю Макинтайр не се спряха, бе, човек, за секунда не се спряха. Постоянно скандираха и толкова много драма се случи в този матч, повдигане от завършващи хватки, класически хватки, всичко. Дори по едно време събориха съдята, преди малко ви разказах и историята на Бред Харт и Роди Пайпър, как се бориха, нали, съдята и направиха там история. Тук и в този наш мейн евент на живо, който огледахме, се случи подобно нещо. Само де тук историята беше малко по-променена, той съдя, падайки всъщност попречи на добрия да спечели, а не обратното. Имаше намеса от братовчеда на Роман Рейнс, който до сега никога не сме го виждали по телевизията. И общо взето, спойлери, Роман Рейнс запази титулата. Много буваха, много буваха. Беше ужасно за Роман Рейнс, но запази титулата. Цяло исках да поговоря за тръпката, да си кетч фен. Какво е да си кетч фен? Вие какво мислите?
кетч-фенове ли сте? Дори да не сте кетч-фенове, кажете ми какво мислите за този спорт долу в коментарите. Не знам дали го мразите. Има хора, които мразят този спорт, но дори не знаят как работи този спорт, затова исках да направя това видео. Наистина, дори да не сте кетч-фен, кажете ми какво мислите за кетча след това видео. Може би сте имали друго мнение преди това видео. И не казвам, че съм успял, например, да ви направя кетч-фенове, но поне надявам се да съм успял да ви обясня долу-горе как работи този бизнес, наречен кетч, който е тръгнал още от 20 век, където кетч се е появил първоначално в карнавалите, но букарите са разбрали как това да го направят бизнес може да им изкара много пари, защото резултатът се знае и те могат да направят собствения си човек да бъде, нали, да се държи както си иска, да бъде добър или да бъде злодей, зависимост кой друг искаш да издигнеш след това. И общо взето, целта никога не е била тези двамата на ринга да се нараняват, ами да разкажат една история. История към феновете. Естествено, преди време феновете не са знаели толкова много, че всъщност резултата е нагласен и така нататък, защото ще се загуби магията, но днешно време вече всички си го знаем и общо взето, ако го гледаме, знаем защо го гледаме. И ако не го гледаме, значи това не е нашето нещо. Напълно ви разбирам тези, които не го гледате, но ако сте мразили кетча, надявам се да съм ви променил поне малко мнението за този спорт, защото сега ще кажете, това не е спорт, но те тренират супер много, за да могат да положат тялото си на подобно нещо. И тренираш ли толкова много, ти не тренираш за нищо, ти тренираш за да се представиш добре и за да се представиш срещу толкова много фенове, да продаваш билети, да пълниш толкова големи зали. Би го нарекал спорт, не знам. Вие бихте ли го нарекли спорт, кажете ми. Това беше всичко от това видео, надявам се да ви е харесало. И искам между другото да завърна редита, така че една последна мисия за вас. Ето тази снимка, тук съм някъде аз. Къде съм обаче в този кадър, който е на Световната федерация по кетч? Къде съм? Не знам. Открийте ме, качете го в Reddit и нека да видя кой ще бъде първия направил го. Ако нямате Reddit, може да го коментирате долу.